Вие сте с Unboxing с Ради и днес ще ви покажа тази мултимедия, която е Single DIN и работи с CarPlay. Ще ви дам предимства, ще ви дам минуси, които забелязах в нея. Тя е изключително лесна за употреба. Към комплекта си получавате и камерка за задно виждане. Имате си и съответните кабелчета, които са ви необходими, за да свържете задната камера. Бонус, имате и дистанционно, за да може да я управлявате. Как се свързва мултимедията? Чрез телефона, може да свържете чрез Bluetooth, може да свържете и чрез Wi-Fi. Wi-Fi свързвате към настройките на телефона. Сега ще ви обясня за какво служат. Bluetooth ще може да свържете и да пуснете музика, да се чува през самата мултимедия. Примерно пускате си нещо от YouTube и се чува тук или радио, от там, каквото вие си желаете. Видях минус, обадих се на мой познат, през мултимедията нищо не се чува. В смисъл, ако ще използвате тази мултимедия да разговаряте по телефона чрез нея, не ви я препоръчвам, искрена съм с вас. Когато използвате Bluetooth, ще може да служите, да предавате звук през мултимедията. Когато използвате Wi-Fi, ще ви се включи това плейкара. Това ви е радиото, като имате два отвора за USB. Единият ви служи, ако искате да си зареждате телефона през мултимедията. Другия ви служи да си сложите флашка. Имате възможност и за свързване към AUX. Имате възможност, както ви обясних, за флашката, TF карта, Bluetooth да слушате от телефона и нека видим останалите функции. Сега свързала съм вече моят телефон с Bluetooth. Пише, че е not connected. Само секунда. Не е свързано, няма значение. Ние в момента няма да слушаме музика, просто се намирате CarBT 5538 и свързвате вашия телефон, за да чуете музика. Сега, ето тук, свързва се и ще ни излезе вече CarPlay, като тук, както виждате, имате Google Maps и без да исках натиснах нещо. Между другото, всичко е тъчскрин. Може да усилвате музиката от ето тук, но можете и с пръста да ръководите, като имате Waze, ако искате да си стартирате, не да си използвате вече телефона. Waze трябва да е инсталиран на вашия телефон, защото CarPlay взима приложенията от вашия телефон. Минуса, който видях е, че няма YouTube. Или аз не знам как да го добавя, или наистина не може да се визуализира, но пък кой ще гледа YouTube докато шофира? Има ли такива? Може да ми напишете в описанието долу коментарите на това ревю. Нека да разгледаме и останалите функции. Сега това, както обяснихме, ето къщичката. Ако дадете тук, влизате директно в CarPlay. Ако искате да излезете от тук, може по няколко опции. Едната е тази. Друга, трябва да се намерите Car Home, ето, и ще ви върне в стандартното меню, където ви е съответно радиото, Bluetooth и другите функции. Тук нека да разгледаме, имаме за език, няма на български, съжалявам за което. Имате за контраст, ето тук може да връщате назад. Имате и за задната камера тук настройчици, за да може да си я настроите добре с линейки. Само да видя нещо пропуснах ли. Часовника се настройва от тук и датата е от тук и темите може да сменяте темата. Ето. Може да свържете и волана си. Ето тук е настроено, но мисля, че за волана ще ви трябва допълнителни кабели, да не ви излъжа. Съветвам ви, когато монтирате тези мултимедии, да отидете на някой техник да ви ги свърже, защото се е случвало да не се свърже както трябва. Клиенти не звънят, че продукта не е както трябва. Като го пратиме в сервис, всичко се нарежда. Това е мой съвет за вас, като вие, ако искате се мъчете сами. Нека да видим нещо друго. Няма, мисля, че няма какво да ви обяснявам. Ето сега CarPlay. Знаете, че работи и с Android, работи и с iPhone. Ако имате други въпроси, може да ни пишете. Мултимедията ще бъде на цена между 80-85 евро. Мисля да ви пускам временни отстъпки от време на време, така че може да ни следите и цените. Който иска, може да се възползва от този модел, като този модел е Single DIN. Това означава, че ще ви влезе в автомобил само, който е със стандартно CD. На мястото на CD-то слагате тази мултимедия и си я правите колата топ. Предполагам вие, но ако ще говорите, разбрахте, не дейте да купувате за това.